В България, земя на вечности и легенди, ще ви разкажем за огромната вълна, опустошила земите на Северното Черноморие преди 1500 години. Уникалният храм на Кибела в Балчик крие ли доказателство за бедствието? Разказва Йордан Димитров. Продължаваме да откриваме вечността и легендите по българските земи. Макар и малко, но има хора по Черноморието, които разказват една страховита история, случила се поне преди 1000 години. Огромна вълна, истинско цунами, заляло бреговете на Черноморието. Стихията се вдигнала като стена, била огромна, скрила слънцето. Преди да връхлети сушата, морето се отдръпнало по начин невиждан до този ден. Оголили се пясъците и морските скали. Сякаш земята щяла да се продъни. И тогава с рев от сърцето на морето към сушата заприждала вълна. Всичко по пътя й било обречено. За кратка вечност брегът потънал в мрак. Възможно ли е да има доказателство за тази легенда? Историческа истина ли е това бедствие? Все още не знаем. Отидохме в Балчик, за да заснемем храма на Кибела, богинята майка. Той е уникална находка от преди десетилетие. Още тогава е определен като едно от най-значимите открития на българската археология за века. Вдигнат е близо 300 години преди Христос и оцелява 7 века. Храмът е бил толкова значим, че император Лициний му подарил сребърна статуя посредством управителя на Скития. Когато преди десетилетия археолозите открили храма, били удивени от състоянието му, бил почти непокътнат. Попитах директорката на историческия музей в Балчик Радостина Енчева какво е обяснението. Щеше ли да се окаже, че има връзка между прекрасно съхранения храм цели 1500 години и цунамито от легендата? Казвате, че е бил толкова добре запазен, че дори камъкът е бил така бял, носил и цвета си от тези години. Бил е добре запазен от природата, защото 544-545 година по нашите земи има земетресение, което предизвиква една вълна, описана от Теофан Изповедник, която залива Дионисополис, днешен Балчик, Одесус, Варна и Афродизион, който е до село Топола, но вече не съществува точно тогава от тази вълна, която е прилив. Цунами. Да, цунами. Залива и Афродизион престава да съществува. Тогава пък Дионисопол също залят. Тази вълна, която се връща, тя предизвиква свлачище, защото нашия район тук е свлачищен и вакуумира храма. И всъщност природата го запазва до 2007 година. За това той е запазен в такова състояние? За това толкова беше, да, запазен. Той просто беше вакуумиран. Изключително бяло подовото ниво е с каменни плочи, които са бели, с уловна спойка. Беше бяло, ние го измихме след разкопките. Все едно в момента си функционира храма. Беше изключително запазен. Пейките с ловските лапи си стояха. Всичко, разбирате, както е функционирал, затрупва го слачището и той така като Помпей консервиран. Нещо такова, да. Само, да, доста от археолозите го свързват точно бестие, с Помпей. Да, но друго природно бедствие, което пък, нали, Помпей е разрушен, а тук успяват да го вакуумира и да го запази. Храмът на Кибела, богинята майка, е запазен 15 века от самото море. По суров начин разрушителната вълна го пощадила. Но 1500 години след това бедствие, този храм е доказателство и за друго цунами. Но от днешното време. Това на бездушието. Уникалният храм, открит през 2007 година, беше повод за изява на много хора, фигури в културата на страната. Но днес е оставен да се руши. Виждате, че състоянието му от ден на ден се влошава и от 2007 година до ден днешен няма консервация, няма реставрация, не е решен проблема с собственика, защото реално храмът е държавна собственост, но се намира в частен имот. Решението е според мен едно. Камък по камък храма да бъде изместен на съвременно ниво общинска земя, да бъде стопанисван от общината. Няма отношение към него.
а би трябвало да има. Но имам надежда, че ако той се премести, ако всички находки бъдат върнати, това е като в момента църквите, все едно без икони. По същия начин и храм, без скулптурата, без надписите, без пейките. В момента за нас това е една руина. Това е една културна ценност, която искам да ви кажа, че толкова много хора питат за нея, идват, интересуват се. Когато дойдат тук, остават много разочаровани, защото очакват, както в Гърция, както в Турция, да бъде възстановено всичко, да си бъде всичко инситу, както е било намерено. Нали? Да видят хората един храм от 3 век преди Христа, как е функционирал и как е съществувал, изобщо как е изглеждал. Но, за съжаление, това, което мога аз да им покажа и да им предложа в момента, са единствено находките след реставрация и консервация, които се намират в музея. Това е храмовата статуя, да. Много красива. Много изключително красива тя, както виждате, с човешки ръст. Това също е богинята с лъвчето в скута, с тъпанчето в ръката. Боята оригиналната е по лицето и запазена. Това е оригинална боя, така ли? Да. Това е олтарна маса. Много изящна. Да, изключително с лъвските лапи, с ногтите, които много детайлно направено, с ластарите отстрани, красивите листенца, всичко много красив паметник. Много. Това е отериона, който е пред, значи на 3D визуализацията се вижда в самия наос на храма. Тази глава, която за мен е произведение на изкуството, това е богът на морето, Посейдон. Искам само да ви покажа също, много добре се вижда, това е оригинална боя. Това е червен, мисля, че се вижда добре. И се е редувало, този ред е бил червен цвят, този ред е бил в кафяв. Бил изключително красив паметник. Цунамито на липсата на приоритети днес прави възможно храма на Кибела в Балчик да понесе повече щети за десетина години, отколкото в другите 1500, в които е бил в отломките на прегръдката на едно древно цунами, чието случване доказва днес с доскоро непокътнатите си останки. А иначе ритуалите пред статуята на Кибела били радостни. Но има ли нещо, което да предизвиква по-силна радост от любовта? Предстои да ви разкажем една уникална любовна история, която вълнува хората от село Оброчище вече няколко столетия. Как етническото и родово различие предопределило тази любов като невъзможна? И какъв бил трагичният и край? Ще открием ли смразяващо доказателство за нейното случване? Не пропускайте следващия епизод на България, Земя на вечност и легенди.